Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Оля Лазар, един от съоснователите на компанията Михи. Също така съм доцент по анестезиология и повече от 25 години обучавам млади специалисти в болницата Емори в САЩ, град Атланта. Ти тренираш, следиш за храненето, а теглото стоя. Защо се случва това? С възрастта метаболизмът се забавя и организмът не иска да освобождава масните запаси. Термогенезата е свързана с хормоните, енергията и метаболизма. Ако системата спира, резултат няма. Fat Burner Max – комплекс за стартиране на метаболизма, осигурява енергия, контрол на апетита и подкрепа за изгаряне на мазнини. Основни компоненти – екстракт от зелен чай – активира термогенез. Организмът произвежда повече топлина и изгаря повече калории. Африканското манго помага за контрол на апетита. Допълнително – гуарана, енергия и издръжливост. Хромпиколинът – контрол на желанието за сладко. Витамини от група В – поддръжка на метаболизма. Подходящо е, ако не можете да преместите теглото, чувствате умора по време на отслабване или имате желание за сладко или чести закуски. 1-2 капсули на ден в първата половина на деня, курс от 1-3 месеца. Да се комбинира с вода, движение и балансирано хранене. Повече енергия, контрол на апетита, стабилна загуба на тегло. Ако сте добавили повече движение в живота си и искате да ускорите резултата, приемайте Fat Burner Max заедно с Energy Booster. Опитайте отслабване с Михи.